Здравейте, скъпи ванилчета! Днес съм ви приготвила една много интересна тема, свързана с здравословното хранене или така наречената нутрициология, нутриционистика. Днес на гости ми е една прекрасна моя колежка Ирина Шмигалева. Ще дам думата на нея, за да ви се представи. Здравей, Иринка! Здравей, здравейте всички! Аз съм Ирина Шмигалева и съм парамедик по професия, но много се увличам с нутрициологистика, ако може така да се обобщи, и с здравословния начин на живот. И бихме искали днеска малко да ви разкажем основите на здравословния начин на живот. Това е чудесно. Това е една тема, която вълнува много хора. Лично аз не знам даже точно дали се храня здравословно. Но нормално е, ние всички в момента горим в желанието да се храним по-здравословно и даже има много вече видеа, информация в интернет, какво точно да направиш, но Да. Аз мога да разкажа своя опит, защото съм минала през много различни диети и видове хранене, които повечето, разбира се, са за кратко време. След това, като се отпускаш, тялото ти дава реакция, защото ти я държиш постоянно под стрес, което не е хубаво. Това така наречения йо-йо ефект, ли? Да, защото след това тялото ти реагира и напълняваш повече, може така да се каже, или даже губиш енергия и каквото и да е, защото даже тук няма да говорим за голямо отслабване или нещо от този сорт. Първоначалната ни идея е да сме здрави, да се чувстваме добре, да имаме енергия за през деня. Точно така. На мен ми е много интересен един въпрос, на който искам да получа отговор, ако е възможно, разбира се. Какво трябва да съдържа да кажем, един обяд по здравословен начин? Трябва ли да има хляб, трябва ли да има зеленчуци, месо или, например, може да изядем едно парче пица и да си мислим, че ядем прекрасна храна, например? Много хубав въпрос. Но искам да започна от началото. Да. От закуската, защото за началото на деня не трябва да пропускаме закуската. Това е един от най-важните храненията ни през деня. Продължи, аз да си задам въпроса. Аз лично, когато се събуждам, първо трябва da събудя и своя стомах с 2 чаши топла вода. Чувала съм много варианти с лимон, с джинджифил, с оцет. Аз съм чувала с оцет, ябълков оцет. Да, може да се пробва, но аз лично предпочитам просто топла водичка. Да. Супер. Като по този начин ние активираме нашите стомашни киселини и така нататък. Може би метаболизма по този начин се активира. По този начин също се активира правилно. И след това в рамките на половин час, докато се приготвяме закуската, ние по този начин се събуждаме. Тоест, да обобщим, ставаме от сън, вместо да си гледаме телефона, например, Инстаграм, Фейсбук и всякакви други социални мрежи, изпиваме 2 чаши с топла вода. Да. След това половин час след приема на вода започваме с нашата закуска, съответно с нашия прием на закуската. Точно така. Като кафето, разбира се, е част от закуската, но не трябва да започваме с него. Без мляко, с мляко, има ли някакво значение? Няма значение. За сега има много вариации на млякото, който каквото обича да пие. За мен няма никакво значение, защото е малко количеството и мисля, че трябва да си позволяваме и такива радости. Да, пък и плюс това млякото намалява силата на кафето, ако някой, например, не обича силно кафе, като мен. Да. Така. Като аз обичам винаги в чинията ми, каквото хранене да бъде, закуска, обяд или вечеря, да е съставена с трите най-важни елемента вътре. Които са белтъчини, въглехидрати белтъчини, въглехидрати и мазнини, разбира се. И мазнини. Да, това са трите основи на една чиния. Като съотношение, например, може ли да ни дадеш, да ни насочиш? Какво съотношение трябва да има? Говорим
нещо, което е стандартно. Да. Вече всеки човек, разбира се, е в различно състояние на тялото, в различно тегло и от това също може да зависи. Но принципно въглехидратите трябва да съставят не повече от 30-40% от тази чиния. Да, т.е. например, не мога да си взема сутринта пълничка и след това да изям пържола с салата, например, за закуска. Няма да е много добре. Да. Също така ние, разбира се, гледаме и да сме в нормата на калориите за плитания. Това много ми харесва. Да, не ги броим много стриктно, защото ще плодеем. Разбира се, мозъка ни така го програмира, че когато има чела много смятане, той го чувства като ограничение. Да, винаги съм се възхищавала в кавички на хората, които си броят калориите, мерят си храната и така нататък. Уважавам ги наистина, но аз лично, ако трябва аз да го правя, бих много се натоварила. Да, това е натоварващо и в някои случаи даже е невъзможно да сметнеш всичко до последна калория. Да. Затова аз предпочитам да се храня интуитивно. Има такъв вид хранене, интуитивно хранене. Много интересно, за първ път го чувам. Да, в основите да слушаш какво иска организма ти, да не му забраняваш нещо, но да му го даваш в определени количества, за да не прекаляваш. Добре, значи аз не съм чувала интуитивно хранене, обаче явно така се храня. Да. Аз съм виждала как Вили се храни и доста интуитивно е твой начин. Яде ми се портокал, взимам си. Яде ми се пица, взимам си. Точно. И най-важното е да не прияждаме. Ако има в чинията ти нещо, вече се чувстваш, че си наял, не трябва да прияждаш, остави го в чинията така, както си е. Защото от малки са ни учили, докато не изядеш всичко, не ставаш от масата. Или в гърба, или в пазута. Да, така че не трябва да е така, със сигурност. Това е много благодаря, че обърна внимание точно на това да не се насилват хората да ядат, ако не им се яде, нали. И ако вече са се нахранили съответно, защото, както знаем, храната, сигналите към мозъка по-точно сигналите от мозъка към стомаха се изпращат 15-20 минути по-късно. Съответно, вие, ако вече сте се нахранили, вие продължавате да ядете и в един момент се оказва, че просто сте преяли. Да. Което е лошо, защото тези излишни калории, също да ги наречем, които сте изяли, ще останат в организма ни като излишни килограми. Може би ще се преобразуват като мазнини. Ще се преобразуват като мазнини, което ние не целим, разбира се. Да, но за жените и за мъжете мазнините също са важни. Те са част от нашия организъм. Не трябва да ги пренебрегваме, но не трябва и да наблягаме специално, нали, само на тях. Да, ние също в нашата чиния имаме полезни мазнини, които трябва да употребяваме, като това може да е във вид на авокадо, на някакви видове ядки. Маслини, например. Маслини, също така олео и зехтин. Да. Даже по-добре зехтин. Зехтин, да, защото олиото е рафинирана мазнина, но съгласна. В крайна сметка не може пък съвсем да се ограничаваме, нали така? В чинията ни вече сложихме около 30% въглехидрати. Добре. След това слагаме мазнините, тези като авокадо, вероятно. Може би половин авокадо? Или? Половин или даже слагам една четвърт, защото се храня почти всеки ден на закуска с авокадо. Така че си позволявам една четвърта част от авокадо да... Като полезни мазнини. След това протеина ни е много важен. Може да е във вид на някакво пушено месо, което не е по-добър вариант, но е вкусно с сандвичи. Да, за закуска е добре. Да, някакъв вид сьомга, също така, или хумус. Има също голям процентност и на протеин, и на мазнините, които са полезни за нашия организъм. Хумус много обичам. Да, или котич. Той също в себе си съдържа протеина. Да. Аз поне знам, че той в момента е навсякъде, както и скир. Много полезен. Има и протеини вътре, и полезни въглехидрати, които са в малко количество. Така, че и мисля, че и пробиотици, защото това се причислява към киселото мляко. Да. Така че и него може да го добавим към нашата закуска.
Чудесно, Да. направо огладнях вече. Като аз предпочитам да Мгм. се храня 3 пъти на ден, Добре. без някакви дребни, как да го нареча, чакай. Дребни. Какво имаш предвид? За- Опиши го. Закускчици, дето между хранение. Тя има предвид междинни закуски, Точно, които да. да кажем сутрин сте закусили в 8, изпили сте си кафето, обаче преди 12, преди обяда, някоя колежка ви черпи с бомбон Да. или с кекс, който е правила. Това не трябва да... По-добре да не се прави така. Имаш си определени 3 хранения и принципно, Съблюдаваш, да? ако съблюдаваш правилното количество на протеин, мазнини и въглехидрати, ти даже няма да си гладен през Да. другото време. Супер. Също така, искам да уточня, че не започваме каквото и да е храненето ни Мгм. с сладко. Защото Да. когато си гладен и приемаш захарта, каквато и да е, в каквото и да се съдържа, Да. тя ни вдига инсулина много рязко. Като по този начин ние ще изгубим и енергия, също така няма да повлияе добре на организма ни, Мгм. ще отложим някакви и мазнини също по този начин. Затова е хубаво, ако искаш да ядеш нещо сладко, не го забраняваш на себе си, но първото да, но преди това ядеш някаква салата или някакъв протеин, който да ти засити организма и след това си позволяваш нещо сладко да ядеш. И така инсулинът ти няма да се повдигне толкова силно и рязко. Да. Аз познавам много хора, които сутрин закусват кафе и вафла. Да, много Нали? зле. Аз много хора познавам, които го правят това нон-стоп и смятат вафлата като храна, а тя не е всъщност. Да, за съжаление, ние все още нямаме Култура на хранене. култура на храненето, правилно. Да. Но е добре да се развиваме в тази насока. Също, между другото, това са два полюса. Хора, които не се хранят много здравословно, не подбират много какво ядат. И другия бряг ще кажа. Другата крайност е хората, които броят калории, хранят се изключително здравословно. Това също мисля, че не е много добър вариант. Крайностите. Може би по средата, златната среда е най-устойчивото, което ние може да си осигурим като тип хранене и тип мислене, разбира се. Да, напълно съм съгласна. Също искам да кажа, че за обяд и вечеря, там малко трябва да сме по-стрикни. Като на закуска може да си позволим нещо, нали, по-сладко, повече въглехидрат, като хляб или овесени ядки, нещо от този сорт. На обяд имаме чакай само секунда. Кажи го на руски. Засищане. На обяд трябва да приемам по-засищани въглехидрати, като ориз или картофи. Това е обяда. Това е обяда, или спагети пълнозърнести, или даже обикновени спагети, може да си позволиш. Тях ги приемаме на обяд за по-добра енергия на тялото ни. Разбира се, те ще се изразходят, защото до края на деня има още много време и ти работиш, движиш се, нещо правиш. Да. Така че хубаво, имаш активност. Да, хубаво е да се приемат. Разбира се, пак в около 30-40% от чинията ни. От тях, след това 50% трябва да ни е протеина, за да ни засища. Чакай сега да си го визуализирам. 30% въглехидрат. Добре. Като това, не знам, 3 лъжички големи, нещо от този сорт. Добре. След това пилешко месо. Аз най-много приемам, ям пилешко месо или някаква риба. Също а свинско, например, свинска пържола? Или не, тя за много вечеря с добре. виното? По-добре свинското да се яде по-рядко. По-рядко. Да, не го забраняваме, но по-рядко. Телешкото е много хубаво, то е червено месо, добре и за кръвта ни, така че може телешкото да се приема. Супер.
До колко Да. процента сега стигнахме? Значи 30%. 30% ни е въглехидрат, около 45% ни е протеина. 75% и Да, останалите. и останалите това е салата, задължително. Салата трябва да имаме, каквато и да е, дали ще са само домати, краставици, маруля. да, или ще е зеле моркови, или ще е цвекло, каквато и да е, но трябва да имат зеленчуците в нашето хранене. Те помагат за нормалното функциониране на стомашно-чревния тракт. А когато нашия стомашно-чревен тракт функционира нормално, кожата на лицето също е прекрасна, гладка и мека. Не го забравяйте ванилчета, това нещо. Да, така че. И стигаме към вечерята. Добре. Като там избягваме вече какъвто и да е вид въглехидрати. И приемаме само протеин и салата. Тоест месо, салата без вино. Или може чаша вино, червено, сега за зимно време, много приятно. За по-добро кръвообращение на бузките, например. Но с алкохол също да не прекаляваме, защото това е както и течни калории, така и захар, която по-добре да я ограничим. Да я ограничаваме. Разбира се. Но аз съм на мнение, че нищо не трябва да се забранява напълно. Да, защото колкото повече нещо си забраняваш и си казваш няма да го ям или не ми е позволено, толкова повече на организма му се яде. Да. Това не само е за храненето, извинявай, че те прекъсвам, това е в житейски план. Така че, да. И какво друго щях да те попитам? Споменахме за месата, за зеленчуците и така нататък. Например, какво би представлявала една чиния за хората, които не ядат месо? Които не ядат месо. Да. Те как могат да си набавят необходимите... Има много варианти, ако говорим за протеина особено. Да, например. Има риба за хората, които не ядат никакъв вид месо. Ако не ядат риба, могат да ядат... Има специални протеини, които са вид изолати, т.е. в тях няма животински мазнини, които за вегетарианци, за вегани, за хора, които не искат да избягват тази храна, спокойно могат да се набавят протеина с такава напитка. Или с също скирове, котич и тези... Извара, може би? Извара също е голям източник на протеин. Да. Така че има много варианти, просто трябва по-добре да си имаш в главата план какво ще ядеш и повечето храна да се готви вкъщи. Да. Хубаво е човек да си приготвя домашно приготвена храна, не да ходи. Не, че е лошо да ходи по ресторанти. Всички обичаме да ходим по ресторанти. Много. Но все пак домашно приготвената храна, знаеш какво слагаш вътре и съответно произхода на зеленчуците и на месото няма как да ги контролираш до такава степен, но начинът просто на приготвянето поне знаеш какъв е. И какво колко си добавил като мазнини, като подправки, това също може да си го наблюдаваш. Да. Също забравих да кажа за плодовете. Те също трябва да са част от нашето хранене. На закуска най-вече, може малко да си издеш банан или аз понякога и манго ям, което е по-екзотично. Да, мангото е вкусно. Да. Или ябълките, които имат много желязо в тях. А малини, например? Малини, бровинки, горски плодове и всякакъв вид такива... Берита. Да, берита. Много са полезни. Съдържат повече, разбира се, въглехидрат в тях, отколкото другите съставки. Това означава ли, че мозъкът по-интензивно ще се храни? Да. Със сигурност. Да, ще мислите по-бързо. Да, има много витамини в тях, от които се нуждаем. И когато е сезонността им, по-добре да се храним с тези със сезонните плодове, с тези берита. Искам друго да те питам. Бих желала, защо когато ям ябълка, огладнявам много, бързо, много. Да, ябълката ни насища за около 30-40 минути. И след това експлозия.
след това си много гладен. Да. Разбира се, вероятно има много изследвания защо се получава така. Мгм. Аз Твоето мнение какво е? Аз лично мисля, че ябълката не е основно хранене, Мгм. а е набавяне на желязото и на плодовете, фруктозата, здравословната фруктоза в организма ни, като тя просто няма такива елементи за насищането, затова много бързо огладняваме. Тя съдържа и пектин също Да, така, което което е пък пак е полезно. добре за стомахчето ни. Да. Трябва да се приемат и плодове и зеленчуци, не трябва да се избягват, защото има много хора, които забравят за салати в храненето си. Не знам защо, не е хубаво. Защото казват, аз не съм животно, за да яда зелени неща в общи линии. Но това е много грешно. Грешно Не знам е. кой им го е казал, но хубаво е да приемаме от всичко в ограничени количества. Както казах, крайностите не са добри за никой. Да. Като храненето е около 70% от нашето ежедневие. Наистина ли? Да. Другото, което правим през деня. Другото, което правим през деня, разбира се, работим, губим енергия, но и трябва да не забравяме за спорта. Спорт е нещо много важно. Моята любима тема – спорт. Това е много важно. Иринка много спортува. Аз също спортувам и за мен това е от основно значение в живота ми до сега спорта и спортната активност. Така е, защото ние отпускаме се емоционално. Когато тренираме, също така ставаме по-физически здрави. И психически устойчиви. Особено за жените. Да, точно така. Така че аз съм много за спорт. Няма значение какъв ще е, трябва да е активен просто. Дали ще е плуване, дали ще е тенис, дали ще е бягане, дали ще е фитнес. Няма никакво значение. Всеки спорт, нали, всеки човек, всеки спорт е подходящ за различен типаж хора. Да. Може така да се обобщи, например. Да, просто не трябва да се избягва спорта. Да. Просто намерете своето, което ще ви харесва, което ще ви принася удоволствие, към което ще искате да се доближите и ще искате да ходите все повече. И е хубаво поне 2-3 пъти на седмица да имате такова активно занятие. Поне, например, 40 минути на ден, как ти се струва? Супер. Аз мисля, че всеки може да отдели поне по 30 минути на ден за някаква активност. Разбира се, не и толкова време отделяме за TikTok-ове, Instagram-ове, така че едни 30 минути все ще намерим за всичко друго е извинение, скъпи ванилчета. Ако имате деца, положението е различно. Даже има много домашни тренировки. Да, вкъщи също. Да, в Instagram, в YouTube има много момичета, които показват домашни тренировки. Как може човек да поддържа тялото си в един нормален вид, лицеприятен, в домашни условия. Да, така че не избягвайте това. Много е важно. Така е. Много благодаря, Иринка, за нашия разговор. Искаш ли да кажеш още нещо? Мисля, че за днеска много информация сме ви дали, над която да помислите. Ако имате някакви въпроси, задайте. Разбира се, ще отговорим на тях. Ще ни бъде много интересно да чуем и вашите коментари. Точно така. Все пак ние сме специалисти, които малко или много си разбират от работата, нали така? Да, заповядайте при нас. Да, абсолютно. Тя ще се погрижи да ви сложи перфектната упойка. Аз ще се погрижа. Също така, лазерна епилация, точно така. Ти си работила в спешната помощ, нали? Да, в спешната помощ. Ще се окажа първа помощ. Да, може да ви окажа първа помощ, а пък аз ще ви направя най-красивите на света. Със сигурност. Аз лично ходя при Вили и много ми харесва. LPG, направо... Масаж, да. Масаж много ме отпуска, така че аз съм много за. Елате при нас. Благодаря, скъпи ванилчета, че изслушахте нашия разговор. Надявам се той да ви е бил полезен. Ако е така, сложете един лайк на видеото. Ако не сте се абонирали за канала Вили Ванили, го направете, защото тепърва ще има още такива полезни видеа.
от които човек може да почерпи опита на други хора, защото, както знаем, когато четем книги, например, черпим опит от хората, които са написали тази книга, а в случая ние черпим опит от хората, които имат опит в своята сфера на живота и в своята професионална сфера. Благодаря много, че ме покани. Ще ми бъде приятно пак да заповядам тук при вас на канала. Благодаря и аз, Иринка. Пожелавам ти един прекрасен ден. Благодаря Благодаря. за това интервю. Според мен лично... Това е микрофона. Да. Според мен се получи едно забавно... Да, се надявам. Да, първото, не знам защо първата дума ми излезе шоу, но не е шоу. Ще направим шоу. И така, всичко хубаво ти пожелавам. Благодаря. И ще се срещаме всеки ден, както до сега. Да. Да, целувки!